Арома Стайл. Дай свобода на косата си. Морски полъх. С участието на Даниела Циглер, Рюдигер Йосвих, Софи Вепер, Мартин Клуге, Ирена Флури, Хелмут Бергер, Кира Младек, Мартин Халм и други. Сценарист Моника Симон. Музика Ричард Блекфорд. Джени? Да? Приготвих ти чай и неща за ядене. Ти си съкровище, бабо. Поздрави на Саймън. Добре. И карай внимателно. Да. Оператор Франц Ричел. Режисьор Томас Херман. Институт по океанология. Харесва ли ви, деца? Да, много. Знаете ли защо делфините са бозайници? Защото не снасят яйца. Да, те раждат малките си. Може да хванем няколко и да ги гледаме в аквариум. Така ще ги наблюдаваме. Моля ви, лорд Саймън, моля ви. Делфините имат нужда от свобода. Аквариумът за тях е като затвор. Да ви представя Джени Питърс. Тя е морски биолог. Знае всичко за делфините. Те са доста приказливи. Кой иска да послуша как си говорят? Аз. Елате в института. Супер! Идвам. Той истински граф ли е? Да. Лорд Саймън е много повече от граф. Без неговата подкрепа щяхме да фалираме. Същото важи и за твоята работа. Отивам за проби. Ще дойдете ли с мен? Някой друг път. Имам среща в кметството. Джон ме чака. Джон се е върнал? И не ми казахте. Ще дойдеш ли? Джон ще се радва да те види. Разбира се. Не съм го виждала от 2 години. Джон ще строи 5-звезден хотел за един концерн. Чудесно. Тук ли ще живее? Докато открие хотела. Доста време ще мине. Ще му трябва поне година. Хотелът ще е в покрайнините на градчето, на 5 минути път от всички забележителности. Аз работя за бъдещето на тази община. Като построим и новото пристанище за яхти, което ще се намира ето там. За яхти ли? Да, не би ли казах? Хотел от тази класа има нужда от постоянна клиентела, която може да си позволи лукса. А помислихте ли за Института по океанология? Баща ми иска да обявят този район за природно защитена зона. Баща ви вече подаде молба, но аз не мисля, че ще успее. Защо? Вие ли ще го спрете? Аз съм прагматик и реалист, Джон. Вярвам само на очите си и на договорите, които подписвам. Ще построим пристанището, а после ще ни трябва и яхт клуб. Обязателно. За това ли ме извикахте? Разбира се. Вече говорих с инвеститорите за вас. Хотелът ви гарантира изключително успешна кариера като архитект. Кметство.
Ето ги посрещачите на нашия реномиран архитект. Лорд Саймън, колко време мина? Добър ден. И нашата морска биоложка. Как е баба ви, Джени? Благодаря. Добре. Здравей, Джон. Здравей, Джени. Татко, Няма да преча на срещата ви. Джон, ще се видим след обяд. Поздравете баба си, Джени. Лорд Саймън. Господин Файн. После ще се видим. Няма никакъв проблем. Ако искаш да поканиш Джени на вечеря... имаш ли време? Добре. Концентрирай се. Боже, Лора, къде се отвя? Съжалявам. Време е за почивка. Искам те във форма за репетицията до вечера. Най-после видях цялото семейство Делфини. Те се приближиха. Искаха да плувам с тях. Толкова се развълнувах, че започнах да снимам. Оказа се, че съм забравила да сложа лента. Масата ви е свободна? Благодаря. Благодаря. Веднага се връщам. Животът ми е толкова скучен, като те слушам. И аз стига скука в Лондон при твоята професия. Чух, че си построил истински чудеса. Знаеш ли, аз обичам много работата си. Почти бях забравил, че в живота има и други важни неща. Семейство, приятели, вечери като тази. Не мога да си простя, че не ти се обадих. Макар че често мислех за теб. Много често. От кога не си виждал Лора? От 2 години. Тя спря да ми се обажда, след като се преместих в Лондон. Сестра ти не ти ли каза? Рядко се обажда. Не отговаря на писмата ми. Но не й се сърдя. Знам колко много работи за кариерата си. Гордея се с нея. Много ми липсва. Помниш ли? Тук се целунахме за първи път. Как бих могла да забравя? Виж, Веришката, която носих. помоли ме да я запазя. Ти си бил романтик. Да, така е. Май си прекарала много добре. Да, наистина. А ти защо не спиш? Не мога. Трябва да ти се извиня. За какво? За това, че непрекъснато те третирам като малко дете. Нося отговорност за теб, откакто майка ти почина. И те остави съвсем сама. Непрекъснато те мисля, откакто баща ти се ожени. Ех, бабо, Оливия не е злата мащеха от приказките. Тя ми подари сестра. Права си.
Джени, не обръщай внимание на приказките ми. Моля те, мила. По-нежно. Дишай. Къде са ти ръцете? Стой и дишай. Боже, днес си тромава като слон. Хайде! Хайде! Къде ти е равновесието? Лора! Какво ти е, Лора? Лора? Лора! До гарата. Лора, моля те, нека поговорим. За какво? За това, че ще се развеждаш с жена си ли, Брайан? От 2 години те слушам. Писна ми. Лора, моля те. Тръгвайте. Джени до Питър? Джени до Питър? Чувате ли ме? Невероятно. Джон, виж отсреща. Виж ги как скачат. Имаме късмет. Понякога ги чакам с часове да се покажат. И то при хубаво време. Джени, толкова отдавна не съм се чувствал така жизнен и щастлив. Сигурна съм, че това е делфинът, който намерихме на плажа. Ще сверя снимките. Вижда ли си сложила лента? Ха-ха-ха. Трябва да ти кажа нещо. За онзи хотел. Албърт ми каза, че... Извинявай. Да? Лора? Да. Идвам веднага. Отивам на гарата. Ами анализът? Лора ме чака. Ще я взема. Наистина ли? Благодаря. Лора, Здравей, Джон. Къде е Джени? има много работа. Това ли е багажът ти? Няма да стоя дълго. Опасна красота. От 18 ноември от 20 по Диема Фемили. Седем години гаранция. От голямото семейство на Kia Ceed.
Вдъхновението идва с Нескафе 3 в 1. Събирай кодове и може да спечелиш едно от 16 пътешествия за двама до най-вълнуващите места в Европа или да се похвалиш с един от 5000 цветни часовника. Полети към вдъхновението с Нескафе 3 в 1 Coffee Play. Всичко започва с Нескафе. Продай ненужните си вещи в продавалник.com. Продават всеки от нас. Имаш проблеми с съня? Уморен си, а напрежението и тревогите те държат буден. Вземи сладки сънища капсули. Природните съставки на сладки сънища капсули намаляват психическия и физическия стрес, допринасят за съкращаване времето за заспиване, като доставят оптимална доза от естествения хормон на съня. Без привикване, а на сутринта сте отпочинали и ефективни. Сладки сънища капсули. Вземи една и си лягай. Търсете в аптеките. Клоните на Стария орех разказват за майстора, който открил тайната на насладата от живота. Като го питали каква е, казвал: трудно се описва това, което трябва да се опита. Затова я вплел в рецептите си, за да могат и идните поколения да се наслаждават на живота. Орехите. Майстор лъжки мезета. Полезни, удобни и доказано ефективни. Магнитните наколенки здраве ще върнат силата в краката ви при травми и болки в коленете, възпаление и отоци, мускулни спазми, тежест и умора. Често срещани състояния следствие от начина ни на живот. В професията ми доста съм седяла права и не само това, и играла съм много физкултура и много съм се катерила по планините и много съм танцувала. Всичко това изглежда, и килограмите дадаха отражение върху коленните стави на двете колена. Имам гонартроза и артроскопия и на двете колена. Не ми помогнаха нито лекарства, нито инжекции. И така наложи се и артроскопия да направят. Установи се, че нямам хрущяли, че имам... изхабени са. Ставният хрущял е структура, която трудно се изхранва, а тя се храни от така наречената синовиална вътреставна течност, разположена около самия хрущял. Аз имам облегчение от тях, в смисъл, че аз мога спокойно да хода, мога да се кача на трамвай, мога да слеза, коляното не ми се подгъва, от което аз страдам, когато нямам на коленките. Те ми помагат много. Победете и вие болката и дискомфорта с магнитните наколенки здраве. Безумен резултат. Аз имам оперирано коляно, което непрекъснато ме болеше. Откакто ги нося, си ходя свободно. Нямам болка. Аз се изненадах, в началото с недоверие подходих, честно си го признавам, но фактите са на лице, що да не вярвам. Много по-добре се чувствам. Знам, че съм уверена в своите крачки. Това е най-важното за мене. Мисля, че и на всички, които ги сложат, ще бъдат така уверени, както аз съм. И препоръчвам на абсолютно всички, които колкото и малко да ги заболят и кости и ставички, нека да носят такива помощни, както се казва, материали вече на нашата възраст. Помага ми, аз се чувствам по-стабилна, краката ми, коленете ми не се подгъват, слизам спокойно от рейсовете, качвам се спокойно и ме кара да не нося бастуни, иначе носих и бастун. Стимулирайте жизнените процеси на своя организъм и ускорете възстановяването с помощта на магнитните наколенки здраве. 2 наколенки в една опаковка и подробна информационна брошура. Сега само за 20 лева плюс доставката. Ползвам ги вече, може би цял месец, като предварително бех с предубеждение от многите информация, която имам, но коленките, които получих от вас, ми свършиха много хубава работа. Магнитните наколенки здраве са чудесен източник на енергия и допълнителни сили за нашето тяло. Никакви проблеми няма. И се чувствам много добре. Стъпете здраво на двата си крака с магнитните наколенки здраве. Не знам как ги правите, що ги правите, но качели са вълшебни и най-вече, което е за мене, че са много по-евтини. 2 наколенки в една опаковка и подробна информационна брошура. Само за 20 лева плюс доставката. Слагането на магнитните наколенки здраве отнема не повече от минутка. Отлепете краищата на магнитната наколенка здраве. Пъхате крака или го увивате както ви е по-удобно. Поставете магнитната наколенка под капачката на коляното. Няма нужда да престягате силно. Нека просто леко да обвие крака ви. Поставете и другата. Направете няколко крачки, за да свикнете с тях
и след това ще забравите, че са на краката ви. Би било жалко, ако на удоволствието от движението и здравословния спорт попречи напредването на годините. 3 пъти в седмицата играеме. Щеря ми вика, какво става с тебе? Ти почна да бягаш. Викам, ще бягам, виж какво имам на краката си. Магнитните наколенки здраве. 2 наколенки в една опаковка и подробна информационна брошура. Само за 20 лева плюс доставката. Памуковата принцеса. Всеки делник от 21 по Диема Фемили. Предчувствие за настъпваща трагедия. Спира дъха и не дава покой. Отмъщението е много сладко нещо. Време е да му се насладим. Разпалената омраза. Кои сте вие? Поглъща и води до пагубен край. Голямата лъжа. Събота и неделя от 18 часа. Ще те намеря. По Диема Фемили. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Националната лотария, шоуто, което стои на пътя между вас и богатството. Ние сме готови да раздадем повече от 1 милион лева. Няма лазери, няма сензори за движение. Връщам си думите назад. Вашите пари са на сигурно място. Подкрепете своя фаворит на страницата ни във Фейсбук. Може да спечелите страхотни награди. Фамилията решава. Диема Фемили награждава. Може ли да караш по-бавно? Извинявай. Още ли си ми сърдит? Виж, Лора, между нас всичко свърши. Минало. И приятелството ни ли? Не. Добре дошла у дома. Радвам се, че се прибрах. Всичко си е същото. Разбира се. Това е твоят дом. Толкова ми липсваше. И ти на мен. Къде е Емили? В кухнята. Прави ти лимонова торта. Моля те, Джени, нямаме. Особено за господин Брайан Шипли. Обещаваш ли? Честна дума. Гордея се с теб. Хотелът още не е построен. Радвам се, че се прибра. Вече си мислех, че земята и замъкът ни не те интересуват изобщо. Татко, знаеш колко много ги обичам. Тук е пълно с спомени за мама. Но професията ми изисква да съм в постоянно движение. Послушай ме, Джон. Не наранявай хората, които те обичат. Нямам предвид себе си, а Джени. Никога не бих я наранил. Никога. Значи ще спя. Лека нощ, момчето ми.
Ето ги и витамините. Какво става? Звездата на лондонския балет е изчезнала. Нервен срив. Типично за пресата. Правят от мухата слон. Джени, не ме гледай така. Няма да умирам, просто съм преуморена. Знаеш, че като прекаля, стомахът започва да ме боли. Господин Шипли пак те търси. Ти да не му каза, че съм тук. Не, сестра ти ме накара да мълча. Не мога да разбера, Лора. Защо не поговориш с него? Искам да си почина. На спокойствие. Не ми се слуша за работа и концерти. Но нали имаш договор? Лора знае какво прави. Освен това има право и да си почине, нали? Права си, Джени. Ще ти помогнем с каквото можем. Опекла съм ти сладкиш с лимон. Само за теб. Понеже много го обичаш. Благодаря, но... Извинете ме. Цяла сутрин ни се гади. И не иска помощ. Бас хващам, че Лора не ни казва истината. Тя наистина ли е болна? Не е болна. Бабо. Няма проблем. Всичко е наред. Върви, върви. Чакате работа. Сигурна ли си? Добре, ще си съберя нещата. Госпожо Емили. Финеган. Направих всичко, което ме посъветвахте, но розите ми не цъфтят. Утре ще дойда. Благодаря, госпожо. Да. Прече ли? По-добре ли си? Трябва да поговорим. Обичам те, Лора. Ти си ми внучка. Не ме лъжи. Бременна си, нали? Не. Как ти хрумна, бабо? Защо не ми кажеш истината? Защо се месите в живота ми? Защо не ме оставите на мира? Емили? Какво ти е? Бабо? О, Боже! Джени! Заведи ме да легна. Хайде, лягай. Хайде, ела. Какво стана? Не знам. Сърцето й... За доктор Ферие. Не, чакай. Аз отивам. Бабо. Не ме е страх от смъртта. Не искам да ви оставям сами. Толкова те обичам, миличка. Лора също. Много ме е страх за вас. Бабо. Всичко е наред. Няма страшно. Там вече ме чакат. Отивам при баща ти. При скъпия ми син. И милата ти майка, която толкова много обичах.
Мащехата ти, Оливия, мисли само за себе си. Пази се. Моля те, пази се. Моля те. Послушай сърцето си. Доктор Фери идва. Събрали сме се тук, за да изпратим обичната ни сестра Емили Питърс при всемогъщия ни Бог. Отиде си един прекрасен човек. Целият град я обичаше. Днес нейното тяло ни напуска, но ние ще пазим спомена за нея завинаги в мислите си. Мразя погребения. Да изчакаме да я заровят. Господи, дай и вечен покой. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Емили Виктория Питърс. Лора! Джени! Боже, горката Емили. Толкова съжалявам. Няма ли да ме поздравите? Оливия, радвам се, че дойде. Станала си много хубава, Джени. Мила. Мамо. Саймън? Събрали сме се по много тъжен повод. Но въпреки това се радвам да те видя. Изглеждаш прекрасно, Оливия. Винаги си бил ласкател, Саймън. Много добре знам, че съм се сбръчкала. Мамо, моля те, сега не е моментът да си просиш комплименти. Детето е право. Макар че детето ми се превърна в истинска красавица. Нали, Джон? Още не сме се поздравили. Радвам се да те видя. Добре дошла. Съжалявам, че пропуснах погребението. Взех първия полет. Някакви овце забавиха таксито. Такъв е животът на село. Можеш да се сбогуваш с Емили. Ще те изчакаме. Благодаря. Много сте мили. Емили, сега вече не можеш да ми противоречиш. Знам, че ти не ме обичаше. Дано ми повярваш най-после, като ти кажа, че нямах нищо против теб. Харесвах те, вещице. Извинявай за израза, но ти наистина ми вгорчи живота. Всички вие тук. Не можах да се преборя с първата ти снаха. Светата Беатрис. Поздрави я от мен. Поздрави и сина си Хенри. Да. Сега най-после се събрахте всички заедно.
Почивай в мир, мамо. Или се мъчи. И още нещо, Емили. Аз наистина обичах сина ти. Първо бих искал да ви скажа най-искрените си съболезнования. С жена ми много уважавахме Емили Питърс. Благодаря. Бихте ли продължили? Добре, ще карам по същество. Аз, Емили Виктория Питърс, родена в Плимут на 8 август 1934 година, завещавам имуществото си на любимите си внучки Джени Питърс и Лора Питърс. Извинете, но май се задушавам. Оливия, добре ли си? Да, разбира се. Вътре беше много задушно. Затова ли излезе да пушиш? Да се прибираме. Ще сготвя нещо. Оливия сигурно е гладна. Мама има апетит, но едва ли иска яйца с бекон. Тя ламти за наследството ти, Джени, и за земята ни. Как можа да го кажеш? След всичко, което направих за теб. Престанете вече! Оливия, чакай, тя не искаше да каже това. Заливът е идеален за проекта ни и за хотела. Ще се конкурираме с най-прочутите яхтени пристанища в Европа. С Порто Банус, Монако, Порто Черво. Да се надяваме. Не забравяйте, че американците инвестират 8-цифрена сума в проекта. Господа, гарантирам ви, че проектът ни ще има успех. Какво казва архитектът ни? Кметът е прав. Мястото и инфраструктурата и фактът, че наблизо няма друго пристанище, са в наша полза. Имаме ли проблеми? Заливът може да бъде обявен за природен парк. Това ще е краят ни. Защо не съм информиран, господин Файн? Понеже отхвърлихме молбата, вчера получих факса. Ще ви го покажа. Няма нужда. Щом въпросът е решен, значи няма никакъв проблем за нашите инвеститори. Приятен ден. Довиждане. Как можахте, Джон? Щяхте да съсипете плановете ни с този коментар. Исках яснота. Искахте. Делфините станаха по-важни от хотела, понеже сте хвърлили око на биоложката. Така ли е? Ще ви дам един съвет, Джон. Не смесвайте бизнеса с личния си живот. Защо не каза, че са отхвърлили молбата? Ти, май, наистина си забравил добрите си обноски. Извинявай, добър вечер. Няма проблем. Родителите все прощават на поколението си. Как звучи само? Все едно сме животни. Те не са лоши роднини. Мозъкът на делфините е съпоставим с нашия.
Знаеш ли колко много те обичам? Сега вече трябва да пина. После ще ми кажеш. Татко, не мога да чакам. Алберт Файн ще строи яхт клуб с пристанище до института. Няма да мина с едно питие. Виж, коледното ти парти. Ти беше като ангелче. Ти игра главната роля. Никога няма да го забравя. Всички млъкнаха и те зяпаха. Дори директорът забрави да обяви следващата група. Помниш ли? Старият Джонатан Файн. Синът му е съвсем друг. Джон, как се разбира с кмета ни? Доста добре. Харесваш Джон, нали? Това едва ли е правилната дума. Влюбена ли си в него? Винаги съм била. Защо не си ми казала? Защото... Джени, между мен и Джон нямаше нищо сериозно. Детски истории. Но той замина с теб. И аз стига. Джон замина, понеже го поканиха да работи като архитект. Баба ти подари този сърф, когато навърши 10 години, нали? Само тя вярваше, че ще се кача на това чудо. Аз ти показах как. Беше много търпелива с мен. Понеже ти вярвах. Също като Емили. Бяхме прави. Ти се носеше по вълните като нимфа. Много те обичам. И аз теб. Лора? Мамо, какво правиш тук? Чаках те. Чакай, ще ти помогна. Липсваше ми. След 2 години ли се сети? Моля те, Лора, ти ме прогони. Понеже все ме контролираше. Жертвах се заради кариерата ти. Да. Затова всеки месец ти превеждам пари, мамо. Упрекваш ли ме? Баща ти нищо не ми остави. Нямаше какво да остави. Защо не приемеш, че Беатрис завеща всичко на дъщеря си? Джени винаги е била много щедра. До днес. Въпреки това е ужасно да живееш от подаяния. Изморена съм, мамо. Извинявай. Знам, че много обичаше баба си. Всички страдаме от загубата й. Лора, кажи ми, защо напусна Лондон? Вярно ли е това, което пишат по вестниците? Знаеш ги журналистите. Просто съм изморена. Не искам да се разболея, затова ще си почина. Да, почини си, детето ми. Сигурна съм, че пак ще танцуваш. Лека нощ. Лека нощ. Ето го и умиращият лебед. Какво искате, господин Файн? Дойдох да питам как сте. Вярна ли е информацията в пресата? Не. А сега ви моля да ме извините. Ако сте сложили край на кариерата си в Лондон, дано не е така. Нямам намерение да слушам спекулации. Имам предложение. Ще танцувате за откриването на яхт клуба. Предлагам ви и постоянен договор за участие в клуба на бъдещия ви зет. Това е добро предложение. Мисля, че ме бъркате с някого, господин Файн. А сега ме извинете, моля.
Какво да правя? Ние ще продължим борбата с всички средства. Искаме крайбрежието да стане резерват. Искаш да зарежа проекта ли? От този проект зависи твоята кариера. А ти се гордееш с нея. Аз също. Татко, кажи ми какво да правя. Говори с Джени. Само ти можеш да вземеш решение. Беше много странно. Когато бях долу, те дойдоха при мен, но после делфините се отдръпнаха. Все едно усетиха някаква опасност. Дано да обявят крайбрежието за резерват. За съжаление ти носи лоши новини. Отхвърлиха молбата ни. Ще обжалваме. Отивам на среща с адвоката. И аз идвам. Не, остани. Джон ще обядва с теб, за да отпразнува твоето повишение. Какво? Говорих с ръководството. Ти ще ръководиш научната дейност. Честито! Саймън, какво щях да правя без вас? Не се наложи да ги убеждавам. Идвам. Да не изкупи всички магазини. Само деликатесните. Джени, знае ли, че си поканила Джон и баща му? Не, исках да я изненадам. Тя каза да се чувстваме тук, като у дома си. За това ли опразни сметката й? Тя ми предложи да ползвам колата, другото го платих аз, с твоите пари. Защо се държиш така? Извинявай. Малко съм объркана. По-добре ли си? Да. Ще ти направя чай. Да, ало, трябва ми номера на Шипли. Брайан Шипли. Да, благодаря. Мамо, какво правиш? Обаждам се на Брайан Шипли. Само него познавам. Ако не ми кажеш какво ти е... Не дей. Ще ти обясня. Добре. Какво ти е? Имах връзка с Брайан. Жена му разбра и той ме уволни. Това не е краят на кариерата ти. Той е само един диригент. Припаднах. Заради стомаха и заради кръста. Нали те оперираха? Казаха, че си здрава. На кого вярваш? Край станциите, мамо. И с кариерата ми. Ами бъдещето ти? От какво ще живееш? Ти за кого се загрижи? За мен? Или за себе си? Голямата лъжа. Събота и неделя от 18 часа.
Всеки трети човек на възраст над 45 години страда от разширени вени. Симптомите са чувство за тежест в долните крайници, болка, потоци около глезена, суха кожа, сърбеж. Страдащите от разширени вени носят еластични чорапи, но продължителното им използване намалява тонуса на мускулатурата. Търсите облегчение на болката, тежестта и отока. Представяме ви Веногрин – билков крем за разширени вени с екстракт от тесцин. Веногрин може да се ползва от хора с начални симптоми, както и от тези с по-сериозни оплаквания. Ефектът е бърза и трайна ремисия, отпадане на отока, подобряване на оплакванията от болка, тяжест, умора, подобряване кръвотока на долните крайници. Особено подходяще при възрастни пациенти с съпътстващи заболявания, застрашени и от други усложнения на разширените вени. Страдам от разширени вени. Когато ми препоръчаха Веногрин, не вярвах, че ще ми помогне. Но само след няколко дни ползване, болката изчезна. Дори спуканите капиляри избледняха. Изпъкналите вени се прибраха. Професията ми е свързана с продължително стоене на крака и при умора. Имам разширени вени и напукани капиляри. Ползвала съм различни видове кремове, но без особен ефект. Откакто използвам Веногрин, не чувствам болка, напуканите капиляри се заличиха. Кожата ми се заздрави и стана мека и гладка. Веногрин не предизвиква алергични реакции, няма противопоказания. Искате здрава и без спукани капиляри кожа. Обадете се още сега на телефон 02 491 22 22 и поръчайте Веногрин – билков крем за разширени вени с екстракт от тесцин. Поръчайте 2 опаковки и веднага ще получите подарък. Лате макиато, капучино, ристрето. Насладете се на вкуса на автентично италианско еспресо, приготвено от прясно смлени зърна. Купете кафе автомат Seiko и вземете безплатно кафе Чибо за 1 година. It's all about the sun. It's all about the air they breathe. Here they come, happy as can be. От всяко яйце градус не става. За да стане, ние напълно сме затворили цикъла. От яйцето, през отгледаното от нас зърно и грижите, които полагаме по целия път до вас. Естествено вкусно пиле от Градус. Аз избрах Гинко Прим Макс. С него се чувствам млада и енергична. Не забравям. Гинко Прим Макс подсилва паметта и концентрацията. Подобрява кръвооросяването на мозъка и крайниците. Включеният магнезий укрепва нервната система. Търсете качествения продукт Гинко Прим Макс за по-добра памет и кръвооросяване. Произведен по фармацевтичен стандарт за качество и безопасност. От Валмарк. 21 декември 2012 година. Една дата, след която светът няма да бъде същия. Разбери от ясновидец номер 1 на България как ще се променят нещата за теб през 2013. Изпрати SMS с текст година 1, дата на раждане и твоето име на номер 191901. Ето пример. Изпрати SMS с текст година 1, твоята дата на раждане и име на 191901. Дразнеща, мъчителна, изтощителна кашлица. Вземи Синекот. Синекот сироп облегчава кашлицата още с първия прием. Синекот отпуска бронхите, за да дишаш свободно. Синекот. Не кашляй. Дишай. Синекот сироп е лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца над 3 години. Преди употреба прочетете листовката. Пълнените чушки на баба, супата на Леля, ябълковият сладкиш на мама. Всеки ден искам да изненадам семейството си с нещо вкусно. Philips Multicooker с 12 програми за готвене и 3D система за разпределяне на топлината разкрива тайните рецепти на всяка майка и в моята кухня, защото най-важна е вкусната вечеря на моето семейство. Philips Multicooker. По-вкусно и по-лесно. Любимците от етажна собственост покоряват театър. Етажна Гроздова. 13 и 27 ноември на открита сцена Сълза и смях.
Млечният път. Събота и неделя от 16 часа по DMA Family. Печеното беше превъзходно, Оливия. Много ми хареса, макар че от 3 години съм пълен вегетарианец. Саймън, съжалявам, не знаех. Ние сме на върха на хранителната пирамида. Явно и на нашата природозащитничка и се услади. Зависи от месото. От щастливи овце. Щастливи овце, щастливи хора. Край на дискусията. Типично в стила на дъщеря ми. Лора винаги е била по-смела. Само защото ми даваш сила. Това е то сестринска любов. Макар че аз не бях много справедлива с Джени. Все пак сестра и наистина има огромен талант. Оливия, как стигнахте до този извод? Те и двете имат кариери. И двете са талантливи. И то много. Напълно си прав, Джон. Радвам се, че цениш таланта и на двете ми дъщери поравно. Затова нека вдигнем тост за тях. На здраве! На здраве! Саймън, какво ще кажеш да пием по един коняк? С най-голямо удоволствие. Хайде да се разходим по плажа. Добра идея. Днес срещнах скъпия ни кмет. Господин Алберт Файн. Нещастник. Предложи ми работа. В хотела и в яхт-клуба, който ще строи Джон. Нещастник. Аз не съм стрелетка. Джон, защо не ми каза? До сега нямах никаква възможност. За това. Яхт-клуб в залива? Знаеш ли какво значи това за делфините? И вие ще спечелите от туризма тук. Хората печелят, но не и делфините. Не се ядосвай. Как ще живеят делфините, ако наоколо кръстосват стотици яхти? Радиовълни. Какво искаш? Имаш късмет, че не се издържаш сама. Цял ден си играеш на каквото пожелаеш. Какви ги говориш? Знаеш колко е ангажирана Джени? Какво ме упрекваш? Ти сама ли плати образованието си? Живяла съм от наследството на майка ти ли? Не съм го казала. Не ми преиначавай думите. Остави я. Извинявай много. Първо мисли, после говори Лора. За твоите дъщери. И за твоя син. Можеш да се гордееш с него. Така е. Никак не е лесно с него. Той умее да се налага. Важно качество за бъдещ лорд. И мъжът ти така казваше. Да. Моят мил Хари. И на мен ми липсва. Не е лесно да намериш приятел като него. Да. Той беше лоялен. Особено към първата си жена. Хари обожаваше Беатрис. Дори и след смъртта й. Но стига сме говорили за миналото. За настоящето и за бъдещето. За бъдещето. Джени.
Извинявай, Лора. Добро утро, Оливия. Събудих ли те? Няма проблем. Навих си часовника. Ще дойда с теб. Добре. Благодаря. Искам да видя къде работиш. Имам бутуши в колата. Трябва да ме опоиш, за да ги обоя. Нали искаше да дойдеш? Не, всъщност исках да поговорим. Лора ми каза, по дяволите, пак са ми пратили грешен обектив. Трябва да отида в Лондон, за да получа каквото искам. Извинявай, Оливия. Няма проблем. Снощи Лора ми каза, че сте се скарали. Да, но вече се сдобрихме. За Джон ли се скарахте? За работата му. Лора ми се извини, всичко е простено. Джени, не се ли сети, че тук става дума за нещо много повече? Ти си млада жена, не си наивна. Ако намекваш за връзката на Джон и Лора, тя е минало. Всичко е забравено, така казаха. Те едно говорят, но друго чувстват. Повярвай ми, ангелче. Аз искам само да сте щастливи. Джени, намерихме един делфин на плажа. Хайде. Извини ме. Финеган Уитъкър. Искаш да ти продам имота до морето? Да. Имам предложение от кмета. Така си и мислих. Защо всички изведнъж искате този имот? Защо? Файн ще строи яхт-клуб. Върху твоя имот. Без него няма пристанище. Това пречи ли ти? Искаме да създадем природен парк. Аз какво печеля? Помисли си, Финеган. Ще ти дам добра цена. Мъчихме се до край, но не можахме да го спасим. Джени, искам да се извиня. За какво, Джон? За това, че яхтите ви ще убият и другите делфини ли? Виж снимката. Джени! Остави ме. Господин Файн, търсят ви. Не сега. Моля, мис Питърс. Извинете, че ви прекъсвам така. Всеки има нужда от малко почивка. Какво ще пиете? За мен уиски след. И за мен. Жизнена като баща си. И красива като майка си. И борбена като баба си. Емили почти успя да провали кандидатурата ви заради корупцията. Стари истории.
Процесът свърши. Баба ви нямаше доказателства. Тя навреди на имиджа ви, господин Файн. И май справо. Следващите избори няма да са лесни. Ще се борим срещу плана ви. Как, госпожице? Лорд Саймън вече говори с адвокатите си. Срещу вас има процес за корупция. Още едно уиски? Защо не? Нали пия за сметка на общината? Аз се боря за нейните интереси. Сигурна ли сте, Джени? 100%. Ще превърнете това красиво място в сборище за туристи. Без да мислите за хората и животните. Знам, че лорд Саймън ви подкрепя, но синът му е на друго мнение. Джон не говори ли с вас? Говори. А сега ме извинете. Имам работа. Джон, съжалявам за случилото се снощи. Нямаше нужда да се караме. Държах се ужасно. Извини ме, моля те. Знаеш ли какво харесвам от теб? Освен красотата и таланта ти, разбира се. Не, кажи ми. Честността ти. Същата като при Джени. Отидох да й се извиня, само че тя ме отряза. Знам защо. Джон, нека поговорим до вечера на спокойствие. Добре. Какво ще кажеш за вечеря? Чудесна идея. Още като момче често ходех при баба ви, понеже тя беше умна и опитна жена. Се тичах при нея и я молех за съвет. Нали разбирате? Да, тя ми каза. Тя умееше да изслушва хората. Знаеше какво да направи. Освен това, свиреше прекрасно на пияно, което не важи и за мен. Аз се интересувах само от риба и футбол. И до днес обичам риболова и футбола. Защо искате да продадете имота си? Защото господин Файн ме помоли, не мога да му откажа. Разбирате? Какво ще стане, ако построят яхт-клуба? Ще прогонят делфините. Те, като погнат рибата и тя идва право при мен. Какво? Финеган няма да продаде имота си? Джени, как успя да убедиш този инат? С малко женски чар. Трябва да го полеем. Да излезем на вечеря. Много мило, но честно казано не искам. Кой те ядоса? Джон ли? Ако беше 20 години по-млад, щях да му ударя един бой. Ела да пием по чаша вино и да поговорим на спокойствие. Хайде. Добре. Не знам какво ще правя без танците. Последните 10 години само танцувах. Не знам дали бях щастлива. Аз мислех, че обожаваш сцената и аплодисментите на публиката. Няма да ми повярваш, но те ми носиха само облегчение. Когато не съм на сцената, изпадам в дълбока черна дупка. Но защо? Нали обожаваш балета? Решението не беше мое. Знаеш, че имах талант. Треньорите и учителите създадоха кариерата ми. Също и майка ми. Винаги правех това, което искаха от мен. Ние сме свободни хора, Лора. Сама трябва да решиш. Ние двамата с Джени ще ти помогнем в избора. Извинете ме.
Татко, ще се погрижиш ли за Лора, моля те? Добър вечер, Лора. Може ли да ти правя компания, докато синът ми го няма? Много ще се радвам. Джени! Джени, чакай! Стига приказки. Ти обичаш Лора. Не, Джени. Аз обичам теб. Взех решение заради теб. Няма да участвам в строежа на яхт клуба. Няма. Ами хотелът? Ще направя предложение на Албърт и на инвеститорите. Дано се съгласят. Но аз обичам само теб. Яхт клубът е без значение. Сега вярваш ли ми? Дано не се отекчи в компанията на един старец. Не, напротив, наслаждавах се на разговора. Саймън, каква изненада. Аз мислех, че Джон ще те докара. Понякога нещата взимат неочаквано, брат. Беше ми много приятно. И на мен. Благодаря, Саймън. Моля. Ще пием ли по едно? Някой друг път. Лора не се чувства добре. Лека нощ. Тогава. Лека нощ. Само да не настинеш, скъпа. Ще ти приготвя ваната, докато ми разказваш какво стана. Ела да ти суша косата. Дано Джон и Джени да се сдобрят. Как може да го кажеш? Джон не е за сестра ти. Тя го обича, мамо. Той не е също. Разбери го най-после. Лъжеш се, мила. Джон е мъж за теб. Мястото ти е в замъка. Ти си родена, за да бъдеш благородничка. Стига си ми казвала какво да правя. Непрекъснато ме манипулираш. Няма да ти позволя да ми се месиш. Добре, тогава върви по пътя си. Какво смяташ да правиш? Цял живот си танцувала. От какво ще живееш? Ти си свикнала с лукса, Лора. Да, Джени няма да те остави. Един ден тя ще се омъжи, ако не за Джон, то за друг. Ще създаде семейство. Какво? При нея ли ще живееш? Като някоя бедна роднина? Джени Питърс? Брайан Шипли. Господин Шипли? Може ли, Лора? Сестра ми я няма. Моля ви, не затваряйте. Притеснявам се. Как е? За сега е добре. Скарахме се с Лора. Дължа й обяснение. Тя не ми дава шанс. Моля ви, помогнете ми. Утре пътувам служебно за Лондон. Може да се видим. Много ще се радвам. До утре. Добър вечер, Джени. Добър вечер. Лора тук ли е? Саймън я докара. Не е добре, сега спи. И аз си лягам. Лека нощ. Утре заминавам за Лондон. Трябва ми нов обектив. Доставката се забави. Колко време ще си там? Един ден ще се върна с влака.
Значи утре ще си тук. Да, не се притеснявай. Ако има нещо, ми се обади. Ще те посрещна. Няма нужда. Знам, но искам. Качвайте се, моля. До утре. Вече ми липсваш. Господин Дукън. Добър ден, Джон. Госпожо Джонс, донесете ни чай. Добър ден. Носите ли проекта за яхт клуба? Няма да има такъв. Забравете за този проект. Подигравате ли ми се? Не. Баща ми иска да обявят крайбрежието за защитена зона. Финеган няма да ви продаде имота си. Забравете за това. Вие да не сте откачили. Какво ще кажа на инвеститорите? Аз вече говорих с Хенсън. Зад гърба ми, така ли? Предложих му алтернатива за хотела. И той я хареса. Ясно. Ще ми кажете ли какво му предложихте? Да, разбира се. Ще построя природосъобразен хотел от естествени материали и с фасада, която да пасне на природата като форма, също така и под цвят. Госпожа Джени Питърс? Господин Шипли. Благодаря ви, че дойдохте. Как е Лора? Честно казано, не знам. Знаете, че Лора е много смела жена. Тя не издава тайните си. Много добре я познавам. Горда и смела жена е. Точно за това обичам Лора. Тя каза ли ви за нас? Не. Влюбихме се още като се видяхме. Не биваше да се случва, понеже аз съм женен. Какво ще кажете за проекта? Честно казано, не съм убеден. Да, защото няма да ви донесе толкова много пари. Именно. Парите не са всичко. Вие бяхте съгласен, Джон. Имах съмнение. Понеже се влюбихте в Джени Питърс. Бизнесът се прави с ум, а не с емоции. Съсипахте кариерата си. Не го забравяйте. Може би. Но спасих съвестта си. Приятен ден. Благодаря. Разделих се с жена си и подадох молба за развод. Трябваше да го направя по-рано. Тя ме заплаши с пресата. Допуснах да ме изнудва. Бях загрижен за кариерата си. И за Лора. Междувременно осъзнах, че не мога без Лора. Ще говоря с нея. Благодаря. Благодаря. Влакът ми тръгва след час. Ще ви закарам? Много мило. Надявам се да се сдобрите с Лора. Много бих се радвал. Кметът ни направо побесня от гняв. Сега няма друг избор. Ще приеме идеята ми, ако инвеститорите я одобрят. Ще я одобрят. Ти умееш да се налагаш. И аз така мисля. Те останаха очаровани от идеята да сътрудничим на Института по океанология.
Трябва да го полеем. На здраве! Ще организираме гмуркане, екскурзии в морето, ще наблюдаваме делфините. Всички ще спечелят. Как не се сетих по-рано? Хайде да пием по един коняк. Да. Но не, Оливия, не мога. Няма да откажеш един отлежал френски коняк, нали? Поръчвам го направо от Анголем във Франция. Заповядай. Благодаря. Чудесен е. Видя ли? Знаех си, че ще го оцениш. Какво си намислила? Моля? Джон е пиян. Непрекъснато го наливаше. Джон да не е малък. Вечерта много му хареса. Не съсипвай настроението ни. Благодаря ти за прекрасната вечер. Джон! Извинявай, май пих повечко. Не може да караш така, Джон. Ще спиш тук. Не искам да ви притеснявам. Стаята за гости е в ужасно състояние. Лора, Джон ще остане да спи при нас. Имаш ли нещо против да спи в твоята стая? Не. Съжалявам за неудобството. Няма проблем. Всичко е наред. Нося ти възглавница. Благодаря. В 6 трябва да посрещна Джени. О, няма проблем. Ще те събудя на време. Да не се опитваш да попречиш на Джон да посрещне Джени. Как ти хрумна? Навих си часовника. Хайде, да си лягаме. Остават само 4 часа. Лека нощ, мамо. Лека нощ. Сладки сънища, мила. Пътят на розата. Тази вечер в 8 по Диема Фемили. Искаш ли да опиташ истински вкус от природата? Покани природата в дома си и се наслади на новите бисквити Грани. Благодарение на пшеницата, израснала под слънчевите лъчи и сладостта от природата, те са така неповторимо вкусни. Бисквити Грани с 100% натурален произход на съставките. Имало едно бебе, тръгнало да опознава света, когато лошите болка и температура са изпречили на пътя му. Но неговата майка знаела, че може да разчита на Нурофен за деца, дозиран лесно, смирителна спринцовка, и той ще й помогне за тяхното отстраняване. До 8 часа. Нурофен за деца облегчава болката и понижава температурата. И тъй като детето ви расте, ние създадохме Нурофен за бебета и деца, който облегчава болката, но с половин доза. Нурофен за бебета и деца. Сега част от гамата продукти Нурофен за деца. Лекарствени продукти за деца от 3 месеца до 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете опътването. В това ваканционно селище скрихме миризливи предмети и включихме новия амбипур. Гостите не знаят нищо. Какво ли ще надуша? Свежо си мирише. Края на уикенда им разкрихме. Не! Доста работа върши. Може ли да си го взема? Новият електрически ароматизатор амбипур. До 80 дни свежест, за да дишаш щастливо. Искаш дните ти да бъдат по-прелестни? Обгърни се в ново усещане за прелест. Новите превръзки на Турела Calendula Tenderness и Green Tea Magic с супер абсорбиране и уникален фитокрем. Те се грижат за твоята кожа както никой друг. Изпълни дните си с прелестта на Натурела. Сега с 2 нови аромата. Последното нещо, което някой от нас иска да види,
е как тлъста хлебарка се мотае в кухнята, катери се по кревачето на детето или претичва въглите на банята. Затова, въоръжени с силни препарати, повеждаме епична борба с вредителите. Борба дълга, изнервяща, често с краткотраен ефект и доста токсична. Подлудили ви всичко това? Представяме ви Риdex Plus. Най-добрият дигитален уред за защита от вредители. Хлебарки, мишки, дори и плъхове си плюят на петите и напускат обезоръжени вашия дом. За да не се завърнат никога вече, Риdex Plus е хитра машинка, която се нуждае единствено от малко електричество. Включете Риdex Plus в контакта и моментално той ще защити вашия дом. Безопасен, напълно безвреден, безшумен, с дискретна неонова светлина, индикатори за работен режим, той ще бди над семейството ви до тогава, до когато имате нужда от него. Само за 36 лева плюс цената на доставка. Край на токсичните за вредителите, но и опасни за нас препарати. Край на изпаренията от напръсканите ъгли. Риdex Plus не използва опасни химикали, не отделя токсични вещества. Риdex Plus изгражда електромагнитна мрежа около дома ви и така издига невидим щит, който изкарва вредителите от гнездата им и спокойно може да им помахате за сбогом. Той прогонва, но не убива. Няма значение къде живеете. Дали в панелен блок, стара тухла, дори и в ново строителство. Опасността във вашия апартамент да плъзнат вредители винаги съществува. Риdex е сигурният и безопасен начин да спрем нашествието на вредители в уютния ни дом. Риdex Plus е безшумен и не дразни домашните любимци, безопасен с нисък разход на енергия, дискретен и ефективен. Правилният избор срещу вредители в нашия дом. Само за 36 лева плюс цената на доставката. Всеки малък състезател има нужда от приятел да помага в игрите и глада му да засити. С Барни следобедната закуска е забавна и вкусна. С шоколад, мляко и пшеничено брашно. Без консерванти и отцветители. Барни – мечето, което обича детето. Барни има нова изненада. Страхотен триизмерен пъзел от 2 части. По една във всяка промо-упаковка с 20 кексчета. Събери ги и виж къде живее Барни. Тази седмица в Пикадили. От 7 до 13 ноември охладено пиле Пикадили, тарелка 3,89 за килограм и перилен препарат за 20 паранета 4,79. Пикадили. Свежа храна, свежи хора. Обичате косата си? Тогава не я оставите да пада. Иновация от Лореал Париж. Елсеф Аргини резист срещу крехка коса. Тройно действие. 1. Подхранва фоликула. 2. Реструктурира косама. 3. Подсилва косама. 95% от жените потвърждават ефекта. Само през ноември Елсеф на специални препоръчителни цени. Елсеф, номер 1 в България. Благословени от любовта. От 16 ноември в 8 вечерта. По Диема Фемили. Пътищата към сърцето на любимия са много. Лудо влюбен съм в нея. Съдбата ти изпраща знаци, по кой да поемеш. На кого да се довериш. Тази къща има много тайни, госпожо. И аз пазя една. Открийте тайната на тяхната любов. Гледайте Млечният път. Събота и неделя от 16 часа. По Диема Фемили. Страсти бурни като океана ще се разразят в бурята. Всеки делник от 19 часа. По Диема Фемили. Добро утро!
Добро утро. Много си ранобудна. Цяла нощ не съм мигнала. Какво стана? Снощи пихме до късно. И Джон остана да спи тук. Още спи. Нали нямаш нищо против? Джени! Не, Джени! Джени, чакай! Нека ти обясня, Джени! Джени! Боже! Щяхте да ме убиете. За щастие, никой не пострада. Как може да карате с такава скорост? Освен това сте пили. Воните на алкохол. Оставете ме вече на мира. Не, няма да стане. Няма да се измъкнете. Ще се обадя на полицията. Без малко да прегазите кмета си. Какво, като сте син на лорд? Нищо ви няма. Така си мислите. Лекарят ми ще потвърди травмите ми. Готов съм да мълча, ако ми обещаете, че ще построим яхт-клуба, както беше предвидено по план. Вижте какво. Майната ви. Какъв инат! Ще ми паднете в ръчичките, и ти, и проклетия ти баща. Яш поне плодове. Джон, тръгна ли си? Преди половин час. Нали каза, че ще стане? Опитах се да го събудя, но Джени се върна. Тя видя ли го в леглото ми?
Опитах се да й обясня. Тя се разбесня и излезе. Лора! Знаех си. Всичко си планирала. Успокой се, моля те. Големи хора сме. Джон и Джени ще се сдобрят. Ти не искаш те да са щастливи. Не ти пука изобщо за другите. Гледаш само себе си. Не е вярно. Мислех само за теб. Направих всичко за теб. Стига. Писна ми от лъжите ти. Обичаш само себе си. Ти ме използва, също като татко. Как можа? Не е вярно. Аз обичах баща ти. Мисля ти само доброто. Детето ми. Пусни ме. Лора? Лора, мила, миличката ми. Господи, детето ми. Детето ми. Джени! Оливия ми се обади. Лора е зле. Съжалявам, Джон. Няма проблем. Джени. Оливия. Джени. Аз съм виновна. Аз съм виновна за всичко. Нека Господ прибере мен, само да опази детето ми. Ела. Как е, Лора? Лекарите все още мълчат. Вчера прекалих с алкохола. Оливия ми предложи да спя у вас. Това е всичко. Вярвам ти, Джон. Джени? Извинете, Брайан Шипли. Здравейте. Как е Лора? Джени Питърс. Да? Сестра ви иска да говори с вас. Извадила е късмет. Отървала се с мозъчно сътресение. Аз съм майката на Лора. Искам да я видя. Добре. Съжалявам, тя иска да види само сестра си. Мога да ви уверя, че Лора и бебето са добре. Бебе? Брайан е тук. Той те обича, Лора. Той е баща на детето ти. Да, но Брайан е женен. Той няма да напусне жена си. Той вече е подал молба за развод. Всичко ще се оправи. Да. Лора. Ела тук. Толкова се радвам да те видя.
Радвам се за бебето ни. Спечелихте по всички линии. Финеган иска да ви даде земята си. Крайбрежието е защитена зона. Искам сътрудничеството ви. За какво? Синът ви убеди инвеститорите ми в своя проект. Аз съм излишен. Не е така. Трябва ни директор на новия хотел. Вие подехте инициативата и... Вие сериозно ли? Какъв характер? Вие наистина сте благородник. Благодаря. Трябва да го полеем. Някой друг път. Сега имам важна среща. Оливия. Саймън. Как са Лора и Джени? Добре. Много добре. Ще ми пратиш ли снимка на внука ми? Като се роди. Всичко обърках, Саймън. Всичко. Не съм имала лоши намерения. Просто исках Лора да бъде по-щастлива от мен. Мен ме търпяха, но никога не са ме обичали. Не е вярно. Нямах никакъв шанс срещу Беатрис. Хенри те обичаше. Ай... Аз също. Влюбих се в теб още при първата ни среща. Винаги съм бил верен на жена си. А и Хенри ми беше приятел. С Богом, Саймън. Да ви помогна. Оливия! Джени? Искам да останеш тук. Не заслужавам великодушието ти. Бъдете щастливи с Джон. Мамо! Лора. Лора. Куфарът ми. Куфарът ми! Радвам се, че ми прости. Държах се като пълен идиот. Можеше да възразиш от учтивост. Няма да се лъжем. Който пръв стигне морето... Какво? Джени, обичам те. И аз теб. Исках да падна на колене. Тук ли? Ти си луд. Значи мога да остана прав и да те попитам. Джени, ще се омъжиш ли за мен? Да. Да? Да. Да? Да. Какво има?
Букетът ми. Довиждане! Довиждане! Чао! Ролите озвучиха артистите Елисавета Господинова, Кристина Ибришимова, Силви Стоицов, Васил Бинев, Димитър Иванчев. Преводач Майя Мавродиева. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Арома Стайл. Дай свобода на косата си.